Здравейте на всички! Радвам се да видя толкова позитивни хора, усмихнати тук на този фестивал. И благодаря за възможността съм тук пред вас за това споделяне. Няма го нарека лекция, ще го нарека споделяне на информация и това, което може да научите като материали, с които да си изградите къщата. Защото тематиката на този фестивал е как да се върнем към селото, да излезем от града. И когато се връщаме към селото, едно от нещата, които са ни нужни, е домът или покрива над главите ни. Така, сега ще ме представи вече, но аз пак ще кажа, казвам се Димитър Михайлов за тези, които не ме познават, защото тук с доста хора се познаваме, с други се запознахме на място, но за тези, които не ме познават. И се занимавам с строителство с конопобетон. Стоя зад проекта Конопобетон България. Това е проект, който цели не само строителство с този материал на къщи, както доставка на материали, строителство, но и споделяне на информация за това какво е конопобетона, как да си градим една къща по правилен начин, така че да е добра за нас и за природата. И също така споделям всякаква информация и за индустриалния коноп. Сега малко ще тръгвам по-удалече. Защо индустриален коноп? Това е нещо, което си го дадоха като информация за себе си, стигна до този извод, когато много хора ме питаха, може ли да се ползва нещо друго, тъй като в България конопа не се преработва. Нямаме закони за преработката възможност за преработка на този материал. И тогава тръгна моето търсене, дали да е коноп, дали да са някакви други материали, с какво може да се замени, дали изобщо може да се замени. Като отговорът ми е да, може да се замени конопа с друг тип материали, но моя избор е индустриалния коноп. Защото с него, както разбирате, може да се направи една къща. Освен къщата, може да се направи дрехи, може да се яде, като семки, семена, олия, може да се ползва и за медицина. И ако една къща може да се направи от различни материали, като например тухли, слама, кирпич, коноп, дрехите може да се направят от лен, памук, полиестери, естествено и това е вариант, който не е много приемлив, но е вариант, и коноп. Храната, както видяхме, има различни видове ядки, орехи, бадеми и коноп. Медицината има различни видове медицина, в която се включва и конопа. И ако забелязвате, има едно общо между всички тези неща. И то е коноп. Затова е моят избор да работя с индустриалния коноп във всичките му проявления, в които той може да бъде използван. Но да се върнем обратно към сградите и към строителството, което е тематиката на днешния ден. Каква да бъде една сграда? Защо да бъде построена, когато се строи по този начин? И съответно как да бъде тя изградена? Както се беше загаднато на предишни хора, които говореха тук, хората едно време как се строили сградите. Когато се ражда момче, общо взето в едно семейство, почва събирането на материалите. След това, когато това момче стане мъж и се задуми, тези материали са събрани и хората се събират и с тях изграждат заедно един дом. И това е нещо, което ние сме го загубили. Не казвам, че е лошо да вземете майстори, които да ви направят къщата, но това е общата енергия, когато хората заедно изграждат тези къщи, в които след това едно семейство ще живее. И връщайки се към тематиката на фестивала, това е нещо, което може да се направи за в бъдеще, според мен, според моите разбирания. И това са нещата, които един такъв фестивал култивира в нас и показва как това може да бъде извършено отново. Заедно, нещата, които да ги правим заедно. Следващия момент е какви материали да изберем за нашите домове. Конопобетона, с който аз съм избрал да работя, той е много комплексен материал. До тук колегите говореха за изолации, за вата, мембрани и така нататък, но конопобетона е най-общо казано биокомпозитна изолация, но той е много повече от изолация.
Той е енергоефективен материал, здравословен за обитателите, природосъобразен. Но може човек и да го изгради сам с приятели. И тук пак идваме до момента. Събира приятели, събира се хората от общността и заедно с малко знание могат да го направят това нещо. Както и колегите, които показаха как може една такава конструкция чрез заготовка хората да я направят сами, те в последствие могат евентуално да си я изпълнят сами и с конопобетон да запълнят стените. Много важно нещо за мен лично е това хората да направят своя информиран избор. Като тук искам да отворя една скоба. Конопобетонът той не е конкуренция на другите материали. Той е друг материал, с който можете да си изградите къщата. И когато хората имат този информиран избор, кой материал какво дава, какви характеристики, ако искате, какво ще ви даде като комфортно обитаване и така нататък, тогава те могат за себе си да направят този избор в каква къща ще живеят. Защото едни хора правят сломени панели, аз се занимавам с конопобетон, други хора изграждат с кирпич, но вие сте тези, които ще живеете в тези къщи. Затова вие сте хората, които правите избора на база информацията, която ви се споделя. И за това седа на среща и споделям тази информация. Но, както казах, той не е конкуренция, той е просто още един материал, с който може да използвате, когато вие го усетите като материал, с който да си направите вашия дом. Сега вече да влезем малко повече в спецификите на конопобетона. Както казах, той е най-общо казано биокомпозитен изолационен материал, но е много повече от изолация. С конопобетона може да изгради цялата стена. Ако една къща я погледнем по-комплексно, тя най-общо казано имаме основи, конструкция, прозорци, врати, покрив и разликата с другите такъв тип къщи е пълнежа на стените. Като това, което колегите показаха до момента беше вате, мембрана, система, която се изпълнява този пълнеж. При конопобетона с него се прави цялата стена. Малко по-дебело е, имаше въпроси за ламдата, за който ще кажа по-късно, но тук вече няма нужда от мембрани, няма нужда от допълнителни изолации, няма нужда от бордове, ОСБ, гипс картони и други подобни неща. Конопобетон, мазилка отвътре или отвън, или, както разказаха колегите, може да бъде и вентилируема фасада. В най-общия вариант конопобетона се изгражда в пълзящ кофраж. Какво значи пълзящ кофраж? Имаме конструкцията и от двете страни се слага кофража. Тук няма маркери, с които да нарисувам, но ще се опитам да ви го пресъздам. Конструкцията остава по средата. Конопобетонът я затваря от всякъде и така се прекъсват всякакъв вид термомостове. Това е най-разпространеният вариант, при който се изгражда с този материал. Пълзящия кофраж, като се запълня около 50-60 см от земята, т.е. от основата, не от земята, от основата на сградата, този кофраж се мести нагоре и така постепенно се изгражда цялата стена. С конопобетона може да се направи и пода, и покрива, и когато това се направи цялото, става една монолитна конструкция. Монолитна конструкция без термомостове. Уникален материал. След като сме изградили тази конструкция, тогава вече се прави мазилката, след изсъхване, това е мокър процес, бавен, но при повечето естествени строителни материали процесът е бавен. Не само при конопобетона, при колба също е така. И време за изсъхване и след това изсъхване на материала вече може да се продължи с... Да, благодаря. Вече може да се продължи с измазванията и с другите процеси. Много е важно да се предвиди времето, когато се строи. С естествени устойчиви материали има и такива ограничения, че се строи не може да се строи в зимата, заради замръзванията. Тук няма химии, няма добавки, няма неща, които да предотвратят такива замръзвания, затова правилното планиране е много важно. Сега да отидем към съставките на конопобетона.
Не знам, може да има хора, които са запознати. Знам, че има хора, които са запознати, няма да ги питам да казват. Но конопобетона, в него първото нещо, което много хората се бъркат, няма бетон. В него няма цимент. Защото думата бетон идва от това, че материала е агрегат и слепващо вещество. В случая агрегата са конопените стърготини, а следващото вещество е вар или е на основата на вар. Като има една особеност, към върта се добавят подсоланови добавки. Като подсолоновите добавки, това са най-общо казано печни глини. И пак стигаме до това, че няма химия, няма летливи органични съединения, няма други цимент, няма други такива подобни вещества, от които се опитваме по някакъв начин да се отделиме. Двете съставки, смесени с вода, и ето е магията на конопобетона. Много хора, с които сме работили заедно, те не са виждали конопобетон, не са го пипали, но в момента, в който забъркаме първия микс, виждам усмивката и това за мен е най-голямото удоволствие, което ми доставя работа с този материал. Съставките са тези и, както казахме, прави след цялата стена на конопобетона. Имате ли някакви въпроси до тук? Може да се направи. Там има едни особености, които са или ако е таван, той да е затворен отдолу, за да може все пак да не тежи конопобетона да не изпадне. Или се правят определени разпънки, зъбчета и други подобни работи, с които той да се задържи. Но докато изсъхне, трябва нещо да го поддържа него. И след това вече може да се прецени как да се продължи нататък. Имаше въпрос за ламдата. Понеже се засегнаха ламди и такива характеристики на материала. За конопобетона аз съм тествал ламда с този материал в лаборатория и ламдата, която сега тук някъде ще намеря на място да го напиша. Тук да бъде. Благодаря ти. Къде ли още? Супер, достатъчно. Конопобетона, ламдата е 0,076 Вт метър Келвин. Както видяхте, ватата, тя е от 0,031 до 0,04. Конопобетона е горе-долу два пъти по-слаб, ако мога така да се изразя на разбираем език. Но, както говорихме преди малко, ватата има нужда от бордове, от други неща. Тук една стена, за да получим достатъчно ефективност, за да може да живеем целогодишно в нея, 30-35 см дебела стена е достатъчна, за да получим тази ефективност. Да, естествено с ватата може това да бъде наполовина, съответно стените са по-тънки, но, както споменахме, конопобетон е много по-комплексен вариант. Той не е само изолация. Той дава здравословна среда, регулира микроклимата, не гори, тествано е. Аз съм го тествал с горелка с моите ръце, но не съм го тествал аз в лаборатория, но вече има сертифициран в лаборатория, не в България, конопобетон, който е сертифициран за това нещо, че не гори. Хората могат сами да го направят. И един от, за мен най-големите приноси на конопа и конопобетона са тяхната природосъобразност. Тоест при определени условия този материал може да бъде въглеродно отрицателен. Не просто неутрален, а отрицателен. Тоест той задържа в себе си повече въглероден двуокис или въглеродни емисии, отколкото са отделени при преработката и при изработването на тези материали. Това много малко други материали могат да го доставят като положително нещо в тях. Ако се върна малко към индустриалния коноп,
защото това е една болна тема, поне за мен лично, е, че за мен индустриалният коноп е истинската зелена революция, която може да се случи в света. Не слънчевите панели, не електромобилите, а съденето на индустриалния коноп. Защото от 1 декар индустриален коноп той заключва в себе си 1 тон въглеродни емисии. Знаем, че дърветата по същия начин те абсорбират въглероден двуокис, но за да се порасне едно дърво, докато може да се използва да се възобнови наново, са нужни десетки години. Докато индустриалният коноп, той расте за 4 месеца. От засаждането до събирането на материала. И после, от цялото стъбло, то влиза в много различни индустрии. Индустрии, в които, както преди малко споменах, строителство, дрехи, храна, медицина. Това са основните сфери на човешкото битие. Основните сфери, които са ни нужни ние за да задоволиме нашето съществуване. А пък извън това нещо, от коноп може да се прави хартия, биогорива, замества пластмасите. Общо взето, почти във всяка една индустрия. В пространството върват много такива писания, които го възвеличават малко повече, отколкото е нужно, но смятам, че това, което споделих с вас е достатъчно, за да възбуди вашия интерес към това растение и как това растение може да се използва в нашето ежедневие. Да, моят основен фокус е строителството, откъдето тръгна целият интерес, като преди конопобетона строителството тръгна с интерес изобщо към естествените строителни материали. Тъй като дъщеря ми е с алергия и се чудех как може да си направим къща, която да е здравословна, а в същото време да може да е по-достъпна. Да няма нужда да се заробваме с едни кредити за по 30 години, да живеем в едни кутийки и така нататък. Тогава дойде конопобетона, разви се като концепция. В момента, в който го пипнах и го видях, той остави трайна следа в моя живот. От конопобетона, от строителството преминах към платове, дрехи. Сега почва да се спуска и храната, за моя огромна радост. Радвам се за възможността за това споделяне с всички вас. Надявам се да съм възбудил интереса, както казах вече. И искам да ви благодаря много за вниманието. Ако имате някакви въпроси, насреща съм. Ръце, радвам се. Етажността, да, благодаря за въпроса. Конопобетонът той е самоносещ, но не е носещ. На него му е нужна дървена конструкция в най-общия случай. Има в държави, примерно в Австралия, където правят и с метална конструкция. Аз лично не съм фен на метала. Отделно метал е студен материал, т.е. за определени климатични зони не е подходящ. Но за да отговоря по-конкретно на въпроса, колкото висока дървена конструкция може да се направи, тя може да се запълни с конопобетон. И съответно, конструктор или архитект, както беше споменал по-рано, трябва да изчисли тази конструкция, да може да носи този материал, защото конопобетонът той е по-тежък от ватата. Ако ватата е между 50 и 100 кг на кубичен метър, конопобетонът е 350. И съответно тази конструкция трябва да може да понесе тази тежест. Моля. С търготините. Окей. Въпрос е, освен вар, дали има други варианти за смесване на материали. И ще засегна само естествените материали, защото там е фокуса. Аз лично съм правил тест и с глина. Работи. Доста добре се получи. Единствено, може би недостатък, да не кажа минус недостатък, е, че малко по-трудно се смеси и малко повече време му трябваше да изсъхне. Обаче работи. Така че това е нещо също, което е интересно хората, понеже в България има традиции в строителството с кирпич. Както виждаме, околните къщи, тук някои са изградени с кирпичи стените. Така че хората имат повече афинитет към глината като естествен материал. И на мен ми е интересно, обичам да правя експерименти и съм го правил този експеримент. Така че работи с глината. Мазилките, завършването с мазилки, както колегите споменаха, това е дифузно отворена система.
Т.е. тя има нуждата да диша. Какво значи да диша? Това значи да поема влагата в себе си, да я отдава обратно в помещенията или в околната среда. Или по някакъв начин, при определени условия, тази влага да преминава през стената. Макар че 30 см стена няма как чак през цялата стена да мине тази влага, така че тя поема до някаква степен и после отдава при определени условия. Сега, както виждате тук, няма мембрани, няма допълнителни парозащити и конопобетона, когато поеме повече влага, той е много по-устойчив, да кажем, от други подобни естествени материали. И той може да държи тази влага и съответно, когато дойдат подходящите условия, да я отдаде обратно. Като тук пак не изключваме вентилацията на помещенията. Много е важно да знаем, че едни такива материали не ни решават проблема с вентилацията, не ни решават други проблеми, които може да си създадем чрез изграждането на подобни тип сгради. Тоест, ние трябва да имаме пак съзнателното ползване на тези сгради. Да си вентилираме от време на време, да си отваряме прозорците, да си влезе свеж въздух. Защото примерно с някой тип сгради, няма сега точно да ги казвам какви, там се търси въздухоплътност, т.е. създава се едни проблеми, които после се решават с едни други скъпи системи, които трябва да се вложат, за да си оправиме чистия въздух. Но тук идва нашето съзнание. Дали сме лениви, да не кажем разлениви, но просто лениви да си отворим сутрин прозорци или вече преди да легнем, или ще разчитаме на разни други системи, които да заместят това нещо и ние да не вършим тези неща. За мазилките може да бъде варова или глинена мазилка, която се измазва. Най-общия случай е вар. Пак говорим чиста вар, без цимент, без химии, без акрили, добавки и така нататък. Точно да се получи тази дишаемост на паропропускливост, ако трябва да бъде по-коректен спрямо термините, паропропускливост на материалите. Не знам дали отговорих на... Това, което виждате тук, е вариант мостра на вентилирана фасада. В случай имаме конопобетон. Отгоре съм го обмазал с варово мляко. Направил съм един по-плътен слой варово мляко. И отгоре е вентилираната фасада. При този вариант, както виждате, пак не съм сложил мембрана и няма нужда от мембрана, защото ако влезе влага, конопобетона ще поеме тази влага. Извинявайте. Конопобетона ще поеме тази влага и вече през вентилираната фасада тази влага ще бъде изкарана навънка. А тук е варианта, който е само с мазилка. В случай е тънка мазилка, защото такъв панела, но тя може да бъде от 1 до 2, 3, 4 см, в зависимост от желанието. Абсолютно. Да. Но вар. Тук е вар. Правена е и глина на къщи, обекти, които съм изграждал конопобетона. След това хората си направиха глинена мазилка. Важното е да бъде дифузно отворена система. Сега при глината мазилка има една особеност, защото глината работи на механичен принцип. Там глините частици се свързват, когато изсъхне глината, те остават свързани. Когато са намокри, те пак стават пластични. И тогава отвънка е неподходящо това нещо. Затова едно време старите къщи са имали големи стрехи, за да ги запазят от дъжда, който би отмил глината. Докато върта, тя карбонизира, т.е. в цикъла на върта, това е нещо, което сега няма да ви го обяснявам, но най-общо казано, върта е варовик, който е изпечен, гаси се тази вар и тя след това взима обратно въглеродния двуокис от атмосферата, който е отдала, за да се върне обратно в камъка, който е изпечен. И процес на калцификация, калциниране. И тогава тя става вече устойчива на елементите на влагата, на дъжда и на другите подобни сняг и така нататък. И тогава тя поема влагата, но не се размеква, както глината. Затова по-удачният вариант за отвънка е вар, може и глина, когато е защитена. Отвътре вече е въпрос на желание, на усещане и на възможности.
Боята пак трябва да бъде на естествена основа. Глинена боя, варова боя, може да има пигменти в нея, но не се слагат латекси, не, такива неща, абсурд. Точно това е едно, първо, заради дифузно отворената система, второ, заради летливите органични съединения, които се отдават в помещението, след като си намазал човека с латекс или с нещо друго подобно, което аз го изпитах върху дъщеря ми. Мажеме латекс, влиза вътре, почват очи, сополи да текат. Не е приятна гледка. Каква къща? Куполна къща с конопобетон. Много такива въпроси са ми задавали в течение на времето. По принцип може, но има някакви специфики, които трябва да се съобразят. Тъй като тук говорим за изграждане стени и ако се прави покрив, там има зъбчета, разпънки, които да държат конопобетона. Докато купола, той, общо взето купола е един покрив. И тръгвайки нагоре, става за въртане на самата конструкция. Така че, за да се изпълни с конопобетон, трябва почти цялата конструкция отвътре да има нещо, което да поддържа материала. Дори и във времето. И следващия момент е как ще се направи покрива на този купол. В случая трябва да бъде вентилиран покрив. По принцип куполите се правят с такива вентилирани покриви отгоре. Но при куполите няма много варианти за покривно покритие. Да кажем, при тези къщи може да е метал, керамиди, да не говорим за конвенционалните материали, с които като битум и други подобни, но при куполите няма много варианти, така че с нещо, което да се затвори. Има един вариант, който е шинли, но той е много скъп вариант, който много малко се ползва. Но ако трябва да отговоря конкретно въпроса, да, възможно е. Аз не съм го правил лично, но съм разсъждавал над това как да се направи и как да се изпълни. Абсолютно. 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 При куполите това е нещо, което бих се радвал да го видя, да се изградат куполи с естествени материали. Защото това, което виждам напоследък, куполи са хубави като конструкция, като форма за много хора, но се изграждат предимно с конвенционални материали. Но сега, както казах, това е до усещане на хората. Те трябва да избират материала, който иска да си изградат къщата, защото те ще живеят вътре. Ситуацията в България с преработката и с строежите на къщи. Ако тръгнем с това как се преработва, откъде се доставят материалите, в България няма производство на конопени стърготини. Сега малко да разширя въпроса. Стърготините, които се използват за конопобетона, са от вътрешната дървесна част на стъблото на индустриалния коноп. Стъблото, което се сорт на конопа, който се гледа предимно за влакна и за семена. Не за масла и ЦБД и други подобни, а за влакна и за семена. Защото той прави дълго, високо стъбло, около 3-4 метра понякога, седи се на гъсто и има много биомаса. Така че вътрешната част на стъблото се отделя от влакното, което е външната част. Това става с едни големи машини, за да стане в промишлени количества. Декортикатор се нарича. И този процес, за съжаление, в България все още не е разрешен. Тоест не е разрешена преработката, отделянето на отделните части на стъблото на индустриалния коноп. Тоест може да се отглежда по една наредба, но според друг закон не може да се преработва. И това е нещо, което се надявам скоро да видя да бъде променено. От към строене има варианти, т.е. законово, доколкото знам, макар че до момента само съм строил къщи, в които вече са били изградени конструкциите, реставрация на къщи и така нататък. Тоест аз идвам само, полагам конопобетона и хората си продължават, или при мен са го правили това, до което са стигнали, след това си продължават довършването на сградата. Не съм правил къща от начало до край, но според законовите уредби
до 200 квадрата не се изисква енергийна ефективност да се доказва на такава къща. Това само минава покрай другите специалности, които ОВК и така нататък. Но за да може да влезе това по-масово, бях тръгнал да правя документация за конопобетон. Затова съм направил и тези изследвания за ламда, за натиск на материала, устойчивост на натиск на опън и така нататък. Но тези неща се забавиха по една или друга причина. Аз сега си виждам причините при мен защо се забавиха, но те са за да се наредят по правилния начин. Защото моята цел е да направя собствено свързващо вещество, не да зависи от някакви други фактори, тъй като аз съм човек, който обича да експериментира и затова искам цялостно да влеза в процеса. И това ще стане в един момент. Но когато се направи този документ, тогава вече ще може да се правят и обществени сгради. Тоест по-дълбоко да навлезе материала в строителството. От към цени, когато попита, в момента, когато е максимална цена, е 570 лева на кубически метър са материалите. Труда е отделно. Но както казахме, труда вече може да варира. Може самия си го направите, може да дойде човек само с миксера да организира целият процес, може да влезе бригада, която всичко да направи. Така че там вече нещата варират. Като говорим за кубичен метър материал, тук вече става въпрос дали сградата ще е за сезонно или за целогодишно обитаване. Защото за сезонно може да се направи по-тънка стена, което е около 20 см, т.е. един кубически метър го делим на 5 и съответно се получава цената за квадратен метър изградена стена. Ако е за целогодишно обитаване, тогава вече е около 30-35 см дебелина на стената. Т.е. дели се кубически метър на 3 и се получава стена. Колко излиза. Но сега цената може да ви се струва малко висока, но пак казвам, един материал за цялата стена. Отгоре мазилка и няма друго. Вече е въпрос на избор на хората какъв материал те ще изберат за тяхната къща. Не знам дали имаш още нещо към въпроса. Или... Дали има варианти за по-бързо строителство, както каза, с тухли или други варианти? Да, има тухли, с които може да се строи. Да, по-бързо е, защото процесът на съхнене е изведен някъде другаде. Но там има и малко специфики, както колегите казаха, имаме спойка между тухлите. Те се спойва с най-общо с обикновен хоросан или нещо, което пак да няма цимент и други подобни химии в него. Но тогава се получава една фуга, която играе ролята на термомост. Сега разсъждавал съм в моя експериментаторски дух, съм разсъждавал на това как едно такова нещо може да се преодолее. И последната разработка, благодаря, сега ще включи нещо ново, което да споделя с вас. Последната разработка, която съм направил в тази насока е термомазилка с коноп. Коноп и вар, само че с повече коноп и гасена вар. При това нещо, ако в класическо изпълнение, тухлите трябва да се затворят с допълнителна изолация, в случая се слага тази термомазилка, се измазва, която играе ролята на единния слой, който затваря цялата конструкция. И това за мен е едно решение не само в варианта с коноплени тухли, но когато имаме вече съществуваща сграда, която искаме да подобриме помещенията вътре, микроклимата, условията на живот в съществуваща сграда, това е вариант, с който може да се измажат стените, обикновено от 2-3 до 5-6 см дебелина и това дава едно ново усещане за въздуха, за помещението, за енергийната ефективност, за здравето, за природосъобразността, ако сме насочени в тази посока. Докато живот и здраве един ден, от тези сгради излеземе, отидеме на село и си направим една къща от начало във всичките и най-добри варианти, съобразени с място, съобразени с природните дадености, откъде изгрява слънцето, какво искаме да постигнем, било то с конов бетон, било то с кирпич, който както го усети и така.
За строеж, както казахме, благодаря за кога не е добре да се строи с материала, с конопобетона. Както казахме, всичките естествени материали строи се, когато температурите са над нулата. Но трябва да имаме време за изсъхване на материалите. Тоест, конопобетона съхне в зависимост от условията. Разбирам, че вече напредваме с времето. Може би? Да, и искам да се включа и аз малко накрая. Добре. С материала се строи, когато температурите са над 0 и имаме достатъчно време той да изсъхне. В зависимост от атмосферните условия, съхнението е между 1 и 2 месеца. Ако се направи, идеалният вариант е да кажем, планира се зимата, прави се пролетта, съхне лятото, есента се правят мазилките и след това вече почва обзавеждането на сградата. Варианта, при който съм строил аз, при който съм полагал аз конопобетона с други хора, естествено, не самоинициативно, не самолично, е есенно време, при което къщите оставаха цяла зима, т.е. хората нямаха нужда да се нанесат веднага. При този вариант, за да не влиза влага в между търготините, ние просто ги обмазвахме с гасена вар отвънка, за да се запечатат, така да се каже, въздушните междинки. Къща изкарва цяла зима и напролет хората продължават да си работят. През това време те могат да работят вътре по къщата, могат да правят някакви други дейности, да планират, така нататък. Но иска се време да има да се планира, да има време, да може това нещо да изсъхне. Абсолютно. Може да се правят. Обмисля съм го този вариант, но е малко по-сложно, защото, както разбрахте, конопобетон е малко по-тежък, т.е. иска се механизация, иска се малко повече пространство, където тези панели да се оставят да изсъхнат и така нататък. Но един вариант, който се надявам един ден да стигне и до реализацията и на този вид строителство. Ако трябва да се... Да, благодаря за дълговечността на материала. Материала, ако трябва да разширя малко този въпрос, материала като този си вид е изнамерен, изобретен, направен във Франция през 80-те години някъде. Тоест ние нямаме потенциално наблюдения над 50-100 години колко издържа този материал. Теоретично обаче врата, както знае, това принципа на строене с конопобетон е на принципа на римския бетон, т.е. вар и подслонови добавки. Те заздравяват с времето. Т.е. теоретично това нещо ще издържи много години, както знаем римските сгради и крепости, Пантеона, който е строен преди 2000 години, те все още стоят. Т.е. това нещо ще остане и за нашите поколения. Принципът, за който аз заставам, е сградата не ние като си заминеме сградата, природата да я разгради в себе си, а тази сграда да може да бъде ползвана и от поколения след нас. И когато в един момент вече няма нужда от тази сграда, оставяйки я в природата, тя да не я замърси, да не я компрометира нататък. Така че дълговечността на теория, те трябва да ни наживеят нас, нашите деца и нашите внуци. Други експерименти, които аз съм си правил, са стърготини навънка на условията. Трета зима стърготини, трета съм оставил на дъжд, сняг, вятър, слънце. Оставил съм тухли, които наблюдавам какво се случва. Няма гнилостни процеси, няма деградация на материала. Тоест това нещо е издърживо на елементите с времето. Сложил съм тухла, която е само с вар, тухла, която е с вар и подслонови добавки, тухла, която е измазана с гасена вар, само обмазана отвън. Различни варианти. Тази, която е само вар или с слабо свързващо вещество, тя почва лека по лека рълбовете са ронат. С нормалното свързващо вещество, това, което аз ползвам, след третата година има леко очупване на ъглите. Другите, които са обмазани с гасена вар, почти няма компрометиране. Така че това е моето наблюдение над материала. Това е надеждата.
Това е надеждата, която ние всички таиме за да се развие не само строителството, ами всички други индустрии, в които участва индустриалният коноп. Но задавал съм си този въпрос и на себе си, защото обичам да вкарвам критично мислене за всеки един казус. Защото за да се може да се преработва индустриалния коноп, са нужни големи машини, скъпи машини, за да стане в индустриални количества. Въпросът е какви играчи ще влезат на този пазар. Как ще влезат на този пазар и с какви цели ще влезат на този пазар. Дали ще е само за да обхванат една нова индустрия, която до сега не е била разработена и която е била разработена, била е западнала и спряна и сега наново се завръща, или ще влезе с идеята това да стигне до хората. Това е големият въпрос за мене. Дали може да се натовари с тежест? Знаеш какво е скелета на бетонна сграда, нали? Трябва да са колони, трегери, това нещо може да се направи от този материал. Това не замества бетона. Това е едно уточнение, което може би споменах по някаква форма преди това, но това не замества бетона. Това няма общо с бетона. Името му е сходно и оттам идва заблудата на хората. Но то е пълнеж на стените и се прави около носещата конструкция. В най-общия случай е дървена носещата конструкция, която поема натоварванията. То може да се напука, но върта се самозаздравява. Сега, ако имаме земетресение и нещо, което има голямо разтръскване на конструкцията, тогава може да се появят големи пукнатини, които да е по-трудно се запълнят. Не чух. Съсъхване на материала. Материала има, само да довърша, когато имаме микропукнатини и малки пукнатини, едно от хубавите свойства на върта е само заздравяването. Влизайки влага, т.е. атмосферна влага, както казваме, тя влиза и излиза обратно, тя увлича свободната вар и се самозаздравява с времето. Не. И сега въпрос с съсъхването, което архитект Петличков спомена. Като всеки друг мокър материал, и тук има свиване на материала. Свиването обаче е много важно при самото полагане, как се полага, дали е по-орехаво, дали е по-плътно. Когато се отъпва материала, там където е кофража, се отъпва повече, като се махне кофража, стане по-здраво и да има по-малко съсъхване, а в средата на конструкцията се оставя по-орехаво, за да има повече въздух, т.е. по-добра изолация. При леката глина има много голямо свиване на материала, защото то е слама и глина, които се свиват при улягане, така да се каже. При конопобетона наблюденията при правилно полагане, съсъхванията са в рамките на милиметри. Но когато имаме централно разположена конструкция, дървена конструкция и конопобетон, който я затваря от всякъде, това съсъхване, тези милиметри не ни влияят по никакъв начин. Но когато имаме вариант, място, където може, да кажем, тази града, трябва да имаме конопобетон, който не може да мине през нея от другата страна, тогава е важно правилното планиране на материала. Или това, което аз съм виждал да се изпълнява, слага се конопена съвсем тънка подложка, която да обере това съсъхване и да направи един пак въздухонепроницаем слой между материала и дървото. Но когато имаме дърво, което е от всякъде обхванато с конопобетон, това съсъхване не играе никаква роля. Други въпроси? Знам, че нищо не ви е ясно. Сигурно много други въпроси ще ви изкочат в главите с времето. Има. Аз лично съм направил 3 обекта до момента. Има други хора, които са правили къде частично, къде цяли къщи. Така че има. Но едната къща, която правихме, тя беше микс между каменен зид, конопобетон, тикли, сега в момента правят варова мазилка отвънка, отвътре ще бъде глина най-вероятно, така че има и варианти да се видят.
Благоевградско. Така че, благодаря много за вниманието. Сашо искаше да се включи с някакъв коментар. И оставам на среща за всякакви въпроси по всяко време, на всякаква тематика с естествените строителни материали, защото конопобетон, той сам по себе си не изгражда една къща. Той е комбинация конопобетон, дърво, мазилки и така. Още малко. Аплодисменти за Метака. Това, което с него си говорихме, той го загатна всъщност. Аз понеже не можах да слушам всичко, но чух, че говори за това. Всъщност работата му с конопа не е просто защото само това е варианта за варо растителна изолация. А защото индустриалният коноп е нещо много повече като цяло. И на времето нашите деди са гледали коноп и са го използвали за много цели, за строителство включително, но и за дрехи и за куп други неща. И всъщност цялата тази стигма, която има конопа, и веднага, щом кажем, че има думата коноп в момента, в който я кажем, хората си представят някакви хора с расти, които пушат трева и слушат реге, които всъщност също са готини хора, аз нямам нищо против тях, напротив. Но сякаш масовата култура това го отхвърля. И оттам изобщо думата коноп става като някаква мръсна дума буквално. А всъщност конопа е една от тайните, които голямата индустрия не иска да знаете, че е нещо, което е лесно за гледане, екологично съобразно, произвежда много кислород, куп други неща, може да замени пластмасата и куп други неща. Това много е дълга темата, просто го намесвам това, защото е важно да се знае. И също така знам, че Митака е изследвал възможността да се работи с големи фирми, с някакви такива по-индустриален метод за производството. По принцип риска на всеки един продукт, който всъщност е много ефтин и хубав, да бъде отвлечен или хайджакнат от хора, които имат нездрави интереси, е голям. Риска е голям. Така че затова аз също, примерно с моят колега Кунчо Силков, Модулор, също го правиме на мускули, сами го правиме, защото ако ти се хванеш отрано с спонсор, ти вече му принадлежиш. И оттам нататък твоята идеалистична идея отива в боклук. И това го казвам на всички, защото тук има много хора, които имат идеи, работят в някаква сфера и са идеалисти, дори до някаква степен наивни. Включително и аз съм такъв. Затова го казвам. Чао, момчета, благодаря ви и чао! И просто вметвам това нещо, че в цялата тая идея, която Митака подкрепя и е проводник на нея, има нещо по-голямо. И го казвам и за всички вас, които имате някакви идеи и работите в тая посока, да бъдете бдителни и да внимавате от кого получавате подкрепа и как я получавате и какво обещавате в замяна. И винаги да е изчистено това, изговорено предварително, защото иначе може да стане мяо. Просто го казвам като една съвсем отлича малко темата, но е много важно да се знае. Така, сега ще поканя следващите участници. Аплодисменти за Митко!